Уважаема госпожо Председател, господа министри, колеги! Уважаеми колеги, чудесно е, че Вие направихте ретроспекция на всичко онова, което прави Министерството. Нека още веднъж да се чуят големите суми, големите цифри, с които парадирате за увеличаване на финансите в, конкретно в сферата на средното образование. Това е чудесно, аз не разбрах къде е разминаването. В случая ние искаме допълнителни 70 милиона. Кое не разбрахте и защо? И може би искате да го подкрепите, само че акцента, който слагате, е важен да се чуе от трибуната. Добре, чухме много средства в образованието, резултатите обаче са плачевни, за съжаление. Така че не виждам проблем просто да подкрепите нашето предложение за 70 милиона. Благодаря ви.